Съединените щати не искат война с Иран, но ще отговорят на удара с дрон по тяхна база в Йордания, при който загинаха трима войнослужещи и около 40 бяха ранени. Жертвите бяха идентифицирани от Пентагона като сержант Уилям Ривърс на 46 години и резервистките Кенеди Сандърс на 24 и Бриона Мофет на 23. И тримата са били от 926-та инженерна бригада, базирана във Форт Мур, Джорджия. Вашингтон опитва да избегне ескалация на войната в Газа в по-широк регионален конфликт, но ще защитава твърдо своите интереси, обяви държавният секретар Антони Блинкън. Президентът беше кристално ясен. Ще отговорим решително на всяка агресия и ще държим отговорни хората, които нападнаха нашите войски. Ще го направим във време и на място, което изберем. В същото време оставаме фокусирани върху нашите основни цели в региона, както по отношение на конфликта в Газа, така и за по-широките усилия за изграждане на траен мир и сигурност. Според първоначални оценки на Пентагона, силите на Съединените щати може да са сбъркали вражеския дрон с американски и да са го оставили да прилети безпрепятствено до базата в Йордания, където бе нанесен ударът. Двама висши представители на Министерството на отбраната заявиха при условия на анонимност, че вражеският обект е летял на малка височина, докато американският дрон се е връщал към базата. Създавата се ситуация, системите за противовъздушна отбрана не са били активирани и не е имало опита атакуващия дрон да бъде свален. Дръското нападение, което според Вашингтон е дело на ирански проксита, внася допълнително напрежение в цялостната ситуация в Близкият изток. Силите на Съединените щати в Йордания, наброяващи около 3000 души, изпълняват задачи по противодействие на радикалната групировка Исламска държава в рамките на по-широка международна коалиция. Целта на Исламска република е Иран, ако трябва да сме откровени, е да прогони американските сили от региона, за да може по-ефективно да контролира и подкопава своите съседи и да прокарва своята радикална идеология. И ако се оттеглим оттам, е по-вероятно да видим възраждане на халифата на ислямска държава. Макар че експертът приветства желанието на администрацията на Байден да избегне регионална война, той смята, че отговорът трябва да бъде бърз и решителен, без никакви признаци на колебание, защото враговете на Америка лесно биха се възползвали от нейната слабост.